Съществува една скрита истина, която остава неразказана, една борба, която се води без свидетели. Тя е тихият плач на тези, чието увреждания не са незабавно видими. Те са прозрачно инвалидизирани хора, чието тела крият дълбока, изтощителна битка. Отвън те изглеждат като всеки друг. За околните те са нормални, неотличими от тълпата. Но под повърхността всеки ден е битка, а тялото им е бойно поле, обсипано от невидими болести и състояния. Те се изправят срещу диагнози, които не оставят външни белези, срещу хронични състояния, които изтощават силите им безмълвно. Това са невидимите им болести и състояния, които определят живота им, но остават скрити за света. Техните предизвикателства твърде често биват отхвърляни, омаловажавани или просто игнорирани. Липсата на външни признаци означава, че тяхното страдание не е разпознато. Обществото не е научено да вижда болката, която не се проявява във физически ограничения, очевидни за всеки. Липсата на видими симптоми ги обрича на неразбиране. Те не изглеждат болни или инвалиди, което води до тяхното непризнаване. А непризнаването е първата стъпка към забвението. Централният проблем е невидимостта на тяхното страдание. Тази невидимост е щит, който ги предпазва от любопитни погледи, но и стена, която ги отделя от помощта. Техните увреждания не са очевидни, те са заболени в тайната на личната болка. Тази невидимост води до изключване от системите за подкрепа, предназначени за хора с увреждания. Правилата и критериите често изискват видими доказателства, оставяйки прозрачно инвалидизираните хора извън обхвата на необходимата помощ. Те са изключени и от ресурси, които биха могли да облегчат ежедневието им. Достъпът до социални помощи, специализирани услуги или дори разбиране е ограничен, защото тяхната борба не се вписва в общоприетите представи. Тази липса на признание се превръща в осезаеми трудности, които преобръщат живота им. Тя е извор на отчаяние, защото не можеш да се бориш с нещо, което никой не вижда. А когато проблемът е невидим, решенията също остават далечни. Неразбирането води до изолация, до чувство за самота в собствената борба. Те се чувстват като призраци, преминаващи през свят, който не може да ги възприеме. Финансовата помощ, която получават, е недостатъчна за основните им нужди. Тя не покрива ежедневните разходи за живот, оставяйки ги в постоянна борба за оцеляване. Добавките са символични, а не адекватни. Помощта за наем е крайно недостатъчна, което прави осигуряването на жилище почти невъзможно. Мнозина живеят на ръба на бедността, изправени пред риск от изгонване, защото системата не признава пълния обхват на техните нужди. Те са принудени да навигират през сложна и често безполезна бюрократична система. Процедурите са объркващи, изискванията непосилни, а резултатът често отказ. Всеки документ е битка, всяко гише стена. Поради системните пропуски, те са принудени да правят невъзможни избори. Това не са решения, взети по желание, а отчаяни мерки в отговор на липсата на подкрепа. Изборите им са между живота и смъртта, между здравето и бездомността. Много от тях трябва да избират между основни нужди като храна и лекарства. Едното е жертвано за сметка на другото, а последствията са пагубни за тяхното здраве и благополучие. Този избор е унизителен и нечовешки. Други трябва да избират между това да имат покрив над главата си и да им е топло. В студените месеци това може да означава риск от замръзване или бездомност. Такива решения не бива да стоят пред никого в цивилизовано общество. Тяхното положение не е въпрос на мързел, нито на нежелание за работа. Те биха искали да бъдат продуктивни, но телата им не позволяват. Техният мързел е мит, техният труд е невидим. Тяхното положение не е преструвка или търсене на внимание. Тяхната болка е реална, а борбата им ежедневна. Преструвката е лукс, който не могат да си позволят. Тези избори са пряко следствие от една неработеща, провалена система. Системата, която би трябвало да ги защитава, всъщност ги обрича на страдание. Тя ги принуждава да правят тези нечовешки компромиси. Системата не успява да признае специфичните им нужди. Тя е създадена за видими увреждания, за ясни диагнози, които могат да бъдат измерени и категоризирани. Прозрачната инвалидност остава извън нейния обхват. Когато държавата не вижда, помощта също не може да види. Институциите са слепи за невидимите страдания, а това лишава хиляди хора от жизнено важна подкрепа. Те са невидими за очите на бюрокрацията. Увреждането може да бъде прозрачно, но трудността не е. Болката, ограниченията и лишенията са съвсем реални, въпреки че не са изписани върху тялото. Тяхната борба е осезаема, дори и да е скрита. Тази системна слепота е равносилна на отричане на тяхното съществуване. Тя ги оставя на произвола на съдбата, лишени от основни човешки права и достоинство. Държавата трябва да прогледне за тяхното страдание. Неразбирането от страна на обществото и институциите допълнително влошава положението им, те не само се борят с болестта си, но и с предразсъдъците и скептицизма на околните. Липсата на адекватни медицински протоколи и критерии за оценка на невидимите увреждания също е основен проблем. Диагностицирането и признаването на тези състояния често е дълъг и мъчителен процес. Обществените нагласи трябва да се променят, за да се създаде среда на разбиране и приемане. Стигмата около невидимите увреждания е силна и пречи на хората да търсят и получават помощ.
Следователно, е наложително да се преразгледат всички държавни политики и програми. Те трябва да бъдат адаптирани, за да включат и прозрачно инвалидизираните хора, осигурявайки им равни възможности и подкрепа. Това включва и преразглеждане на финансовите пакети за подкрепа. Те трябва да бъдат съобразени с реалните разходи за живот и допълнителните разходи, свързани с невидимите увреждания, които често включват скъпи терапии и медикаменти. Без тези промени, броят на хората, живеещи в невидима бедност и отчаяние, ще продължи да расте. Системата има силата да промени това, като просто прогледне. Хиляди прозрачно инвалидизирани хора в Израел са засегнати от тази трагична реалност. Те живеят на ръба на колапса, невидими и нечути от обществото и от онези, които трябва да ги защитават. Техните истории са свидетелства за дълбоки пропуски в социалната мрежа. Всеки един от тези хора е човешко същество, което заслужава достоинство и подкрепа, а не да бъде пренебрегвано. Спешно е необходима по-голяма осведоменост за невидимите увреждания. Трябва да говорим за тях, да ги осветлим, за да може обществото да разбере тяхната същност. Осъзнаването е първата стъпка към промяната. Спешно е необходимо по-дълбоко разбиране на техните борби. Трябва да вникнем в техния свят, да разберем предизвикателствата, с които се сблъскват всеки ден. Емпатията е мостът между невидимото и видимото. Нашият призив е ясен и категоричен: време е да видим. Време е да разпознаем. И време е да изискаме промяна. Не можем повече да си позволяваме да игнорираме тази група от хора. Призоваваме всички да споделят това послание и да говорят открито. Нека гласовете ни се обединят, за да пробият стената на мълчанието. Всяко споделяне, всеки разговор има значение. Трябва да разбием мълчанието, което поддържа невидимостта на тези хора. Мълчанието е техният най-голям враг, то ги държи в сянка. Нека да нарушим тишината с истината и със силата на нашите гласове. Това е въпрос на справедливост, на човешко достоинство и на фундаментални права. Никой не трябва да се бори сам в сянка, когато обществото има силата да предложи светлина. Нека бъдем тази светлина. Промяната започва с нас, с нашето разбиране и с нашата готовност да действаме. Нека се превърнем в гласа на невидимите, за да може тяхната борба най-после да бъде видяна и призната. Нека изискаме политики, които отразяват реалността на невидимите увреждания. Нека настояваме за програми, които осигуряват адекватна подкрепа и ресурси, без дискриминация въз основа на видимостта. Това е призив към политиците, към законодателите, към всички, които имат властта да правят промени. Време е да действате, да превърнете невидимото видимо и да осигурите справедливост. Нека всеки един от нас бъде катализатор за промяна. Нека не просто виждаме, но и действаме. Защото промяната е възможна, когато всички ние се обединим в едно общо дело. Да разсеем мрака на невидимостта и да донесем светлина на онези, които толкова дълго са страдали в тишина. Тяхната борба е и наша борба, ако сме готови да я видим. Нека тяхната невидимост не бъде тяхна присъда. Нека тя стане повод за нашето пробуждане и за действие. Заедно можем да изградим едно по-справедливо и по-съпричастно общество.